И какво става, хора? Аз съм DaiGG, тук с мен е GhostBG и днеска играем в Magmacraft. Това е спауна, доста е як. Тук може да се виждате в различни портали, има табелки на всеки един портал. И така. Това е WarPvP. Да честваме. Тук може да си отдавате безплатни айтеми на бедните. Тук си закупуват пошанки. Те са в топ 10. На кой левел са. Да, разбрахме. Това е чанчинга и това е докато. Първия ларп е ларп 1/1. Направо ще го покажа, защото не ми се влиза там. Това е ларп 1/1. Ето го. Много е хубав. Няма кейфи лично за 1/1. Ларп Между другото... Да. Да, човек не мога да копирам. Ясно е. Сега Warp друго. Аукцион, след го знае. Вижте Start. После държите айтема в ръка AUK. Примерно бройката 15. За колко пари, примерно, що? Сега няма да алквам. Ека AUK. Вас и ако cancel, може да се връщате веднага айтема, който сте така, следващия ларп е Drop Event. Там се повръщате евентите. Според мен лично не ме кефи, много е маничък за ларп, но доста често слагат. Повече обикновено в другите сетове. Това е Warp Drop Event. Тук се повежда с всякакви евенти. Има и други ларпове, но тук за първи път се виждат като някой път да правят някакви. Някой път Honor Revenge и MegaBG. IP-то ще и в описанието. На втория начално го знаете, XP го знаете, Food. Сега Warp FPS. Warp Help също всеки го знае. Някаква фулка. На Warp Help може да разберете всичко за сервера. Това е Warp FPS. Тук FPS ви се дропва много. На мен само върви с 20 FPS. Да, FPS. Се дропва веднага FPS. И то Warp FPS ще направим да не си дропва FPS. В смисъл... Може ли да се биш там, бе? Да, може я. Сега дай да покажа на зрителите. Ай да се... Дай с стратичка. Те сега чакаме GhostBG да дойде. Канал му ще бъде в описанието, много ясно. Абонирайте се също за него. Сега ще го прибия. Да, сега не мога да се би, наистина ли бе? Да бе, човек. Не, няма такова парти просто. Значи, като сме в парти битка... Парти ще лизна, парти. Чакай бе! Да, вижте, видяхте. Значи голенка. Квит сме, не дейме! Лут ли си бе, чакай бе! Без него бе! Красимира, убирам ме тапана! Няма, сега да убивам бе. И оставаме го. Оставаме го там. Ще как да мре. Ето е това сега. Ще мра, не? Като се обърнете щата. Тапанар, дай сега гурна! Не знаех, че си на две сърца. Не знае. Това е Warp 1/1. Това сега ще го върна. Оки-доки. Долу има нищо. Хопаланка. Това е много тъп ларпа, човек, но обаче тъпия ларп. Не се обижда ревенча, или който го е бил, но е отвратителен. Не знам кой. Да,
Да, бе, който го е битнал на дърветите с Абе, то зомбира, Не, бе! Джей, моля се, Джей, чакай да покажа други чорпа. Дърветата са супер отвратителни, между другото. Ама ти не разбираш ли, че това е направено за да не спада и късно. Да, бе, знам. Ама, по-хубави дръвчетата. Не, Джей, моля се, чакай да покажа други чорпа. Warp, Help, всеки го знае, Жил, всеки го знае. Jump Event. Добре ли са ренски? Jump Event. Тук те леки притеснения, викаш. Това е Warp Jump Event. То... Красно. О май гад, то няма Jump Event. Махнем се. Крафт БГ строил. Мегата и Тортер. Айде, умрайте, Или всеки знае. Да, другите ранкове. Другите ларкове ги знаете. това се научи случай. Та, ела тук до мене. Аз бях Дали Гъга, тук беше Нена Госто и...